За присъединяването на България към шенгенското пространство продължаваме да говорим сега в предаването, но добавяме един разговор за политическата ситуация в Нидерландия. Една от страните, знаете, които все още имат своите опасения за присъединяването на България и Румъния към зоната за свободно придвижване. Защо точно Нидерландия? Защото знаете, че дългогодишният премиер на страната Марк Рюте подаде оставка и обяви, че дори напуска политиката. За това какво отражение може да даде това оттегляне и тази оставка на очакванията на София и Букурещ за влизане в Шенген до края на тази година и разбира се за това какво предстои във вътрешно-политически план за Нидерландия. Ще говорим в следващите минути. Професор Антоанета Димитрова, политолог, специалист по политики на Европейския съюз и професор по управление на политики в Лайденския университет, е тук при нас в студиото на Хоризонт. Добър ден и добре дошли. Добър ден. Професор Димитрова, да започнем с този въпрос. Как от ваша гледна точка би могло да повлияе оттеглянето на премиера Марк Рюте на очакванията на София и Букурещ за влизане в шенгенската зона до края на тази година, каквито са намеренията? Дали би могло това служебно правителство в Нидерландия, което нека да кажем на слушателите, че също се ръководи от премиера Рюте, би могло да реши въпроса? Да, това е наистина много интересен въпрос, на който не можем да имаме еднозначен отговор, защото служебното правителство в Нидерландия има ясни правомощия да се занимава само с, да кажем, досиета, които са текущи и не могат да бъдат по никакъв начин отложени. Съвсем ясно е, че редица големи досиета, неща в дневния ред на холандската политика ще бъдат отложени, няма да бъдат решавани от това служебно правителство. От друга страна, служебното правителство е същото правителство на Марк Рюте, което в момента, до миналата седмица, беше официално нормално правителство. Т.е. в Нидерландия не се назначава друго служебно правителство. И в този смисъл те са напълно компетентни да продължат всичките нормални действия и представяния на Нидерландия в съвета на министрите, където трябва да се вземе решението за Шенген. Другия елемент, има още два елемента, които трябва да имаме предвид. Единият е, че естествено думата ще имат експертите, и особено експертите, които се занимават с информационни системи, с опазване на границите, които, както разбрах, са били поканени в България да видят настоящо състояние на нещата от българския премиер. Но другия елемент, който трябва да имаме предвид, е, че Холандия влиза в предизборна кампания. Една ранна предизборна кампания, в която всички са изморени, в която едно нещо е ясно и това е, че темата за миграцията и за свободното движение покрай нея ще бъде централна тема, поне за водещата партия на Марк Рюте. И в този смисъл, разбира се, България би могла да има един изключително лош късмет тази тема да се активира по време на предизборната кампания, но честно казано не очаквам това. Голямата част от проблемите на миграцията, които доведоха до разпадането на коалицията и до невъзможността да продължи това правителство на четворната коалиция, водено от Рюте, бяха свързани с миграция от трети страни, от Северна Африка, от страни, които Нидерландия счита за страни, от които няма опасност за мигрантите, не са страни в конфликти, във война, но независимо от това пристигат големи семейства в Нидерландия. И това беше въпросът всъщност, който доведе до невъзможността на партията на Рюте да продължи с своите коалиционни партньори. С тази оставка и с тази предстояща промяна в политиката на Нидерландия, доста анализатори отбелязват, че е твърде възможно след оттеглянето, вече окончателното на премиера Марк Рюте, да настъпи една много сериозна промяна в политически план в Нидерландия. Така ли е, професор Димитрова? Разбира се, Рюте беше една цяла епоха в холандската политика, както и в европейската. Напоследък започнахме да забелязваме, че той стана и доайен на съвета на министрите. От 2010 година това е четвърти кабинет, воден от Марк Рюте в различни възможни коалиции, така че неговото оттегляне е доста голям шок за голяма част от, да кажем, публиката и политическия елит, който не беше предупреден, да кажем, не беше сигурен, че Рюте няма да иска да води предизборна кампания
Орбан и следващия кабинет. Това, което можем да забележим е, че не само Рюте, но се оттеглят и водачите на големите партии, които бяха в коалиция с него, както и на малката християнска партия, която беше в управляваща коалиция. Тоест, християн-демократите, D60, D66 и малката християнска партия, всички сменят техните лидери. Така че имаме една смяна на поколенията в политиката в Нидерландия, която без съмнение ще изиграе някаква роля. От друга страна, ако погледнем какви са настройките на избирателите, едва ли ще бъде чак толкова голяма промяната, защото по-голямата част от избирателите все още дават предпочитание на партията на Рюте. И докато Рюте беше в политиката, големия въпрос беше кой ще управлява с тях, с партията на свободата и демокрацията. Сега, може би, изниква и другия въпрос, кой ще води най-голямата партия. Вече беше поставена кандидатурата на Дилан Ясилгос Жегериус, която е в момента министър на правосъдието на Рюте. Много интересен кандидат от много гледни точки. Но другия голям и интересен въпрос е дали партията на Рюте, която най-вероятно ще излезе първа или евентуално втора при изборите през ноември, ще има за партньор новата партия, която възникна през последната година. С интересното име Гражданско движение на фермерите, която спечели провинциалните избори през март с голяма преднина и фактически измести традиционната в провинциите, традиционно доминиращи в провинцията християн-демократи. И всъщност голямата интрига най-вероятно ще бъде дали тези две партии ще имат достатъчно гласове, за да сформират коалиция, която повечето коментатори очакват да бъде от дясната страна на спектъра, без съмнение. Въпреки че по въпросите на миграцията водача на гражданското фермерско движение Каролина Ван де Плас се оказа до тук афишира някакви, да кажем, по-хуманни и гъвкави позиции, отколкото партията на Рюте. Какво наследство ще остави на бъдещия си наследник най-дълго управлявалия премиер? Изключително интересно наследство. Преди всичко една поредица от неразрешени кризи. Имаме кризата с разрушаването на природните местообитания в резултат на интензивното земеделие и голямото количество азот и азотни съединения в почвата и водата, която е изключително сериозна. Нидерландия имаше известно време да разреши този проблем, но тя е в нарушение от доста време на европейското законодателство в този по отношение на аспекти на замърсяването. От друга страна имаме кризата с компенсациите на жителите на Хронинген и други северни провинции, където имаше големи щети от земетресенията, водени от добиването на газ. И от трета страна имаме проблема с мигрантите и по-точно с къде те биха могли да бъдат настанени и жилищната криза, които всички тези проблеми са свързани едни с други. Така че голямото недоволство в момента в холандската политика, в политиката в Нидерландия е това, че нито една от тези кризи няма да мръдне до декември. Докато Рюте каза, че по отношение, да речем, войната в Украйна, те ще продължат да изпълняват всички сериозни функции на правителство, не служебни, а всякакви нужни. И възможно е, ако се върнем към първи въпрос за Шенген и българското присъединяване да падне под графата външна политика, която има нужда да се довърши. И като стана дума за това присъединяване, коментирахме с вас и това, което стана ясно и в резолюцията на Европейския парламент от вчера, че има момент на дискриминация по отношение на бъдещото членство на София и на Букурещ. Сега за мен като анализатор не бих казала, че проблема е в дискриминацията. Проблема е в това, че Нидерландия, за Австрия не съм сигурна, от доста време виждаше изключително ясно как проблемите с върховенство на закона в България, с липсата на осъдителни присъди за големи скандали, големи корупционни и други скандали, например проблема с лабораторията на капитан Андреево, директно създават проблеми и правят зоната Шенген като цяло
по-уязвима за всякакви възможни атаки на информационната система, за проблеми с границата. Така че, разбира се, чисто на хартия България отдавна изпълнила техническите изисквания. Това е известно на всички, включително на нидерландските експерти, но те разбират много добре, че при неработещо правосъдие или че при зле работещо правосъдие, да кажем, че тия неща се променят в България, Шенгенската зона с нейното единни информационни системи създава доста възможности за проникване на различни криминални влияния, като почнем от незаконни преминавания на границата и стигнем до, да речем, руски или други информационни влизания в информационната система на Шенген, което е доста сериозен въпрос. Така че, както и някои български политици казват, ако ние довършим в България българските задачи, които трябва да се свършат по отношение на съдебната система, мисля, че никой не би им хрумнало да дискриминира България. Професор Димитрова, сега ви предлагам да чуем заедно с вас и какви са реакциите в Румъния по отношение на приятата резолюция от Европейския парламент. Моля да вземете слушалките, за да може да чуете също заедно и с нашите слушатели. Разговора, който предстои сега, той е с колегата Владимир Митев от румънската секция на Радио България. Владимир от години следи процесите в Румъния и политическите, разбира се. Добър ден! Добър ден! Как можем да обобщим реакциите в Букурещ след тази поредна резолюция на Европейския парламент? В Букурещ и въобще в румънските медии се обърна голямо внимание на тази резолюция и най-вече на факта, че тя е провокирана от една румънска петиция, задвижена от румънска неправителствена организация в областта на енергетиката и климатичните промени и председателствана от Разван Николеско, бивш министър на енергетиката. Усещането ми е, че Румъния се чувства до някъде в по-силна позиция, в смисъл, че резолюцията ясно посочва, че Австрия нарушава определени принципи на Европейския съюз, което беше написано и в самата петиция на Николеско. Има призив, както вие говорихте по-рано, се говори за дискриминация спрямо българи и румънци, но и за обезщетения. Тоест сега тази резолюция показва и ясна политическа воля с над 80% от депутатите гласували в нейна подкрепа. За това Австрия да не бъде позволено Австрия повече да отлага членството на България и Румъния. Тоест в Румъния от една страна смятам, че се чувства някаква малко по-голяма надежда. Но ако трябва да продължа разсъжденията, мисля, че в Румъния продължават да бъдат и много предпазливи в ентусиазма си относно Шенген. Много по-сдържани са, струва ми се, отколкото в България в медиите виждаме мнения. Може би защото миналата година, декември, когато се гласуваше за последен път за присъединяването, имаше ентусиазъм в Румъния, който не беше оправдан и след това се зави в една друга посока. Развиха се така наречени суверенистки възгледи по отношение на Европейския съюз като реакция на отказа Румъния да бъде приета в Шенген. И може би затова сега всъщност са много предпазливи, поне аз с това усещане оставам. Тоест някакси въпроса за повече оптимизъм или повече песимизъм вече получи своя отговор, така ли да разбирам? Дали са по-оптимисти или по-песимисти? Румънците така активно общуват с различни сили в Европейския съюз и според мен те по-скоро, доколкото поне аз съм общувал с румънци, включително днес имах по-рано разговор с Разван Николеско, усещането е, че този въпрос е и до някъде геополитически, т.е. става въпрос за един баланс между Запад и Изток, общо взето, между Запада и Русия, бих казал. И затова този баланс в момента, в който има война между тези две страни, е сложен за промяна. Като стана дума за това, че сега се усещат по-оптимистични настроения, те вероятно са чисто в политически план. Дали можем да очакваме сега да има засилване от румънска страна на политическата активност по отношение на разговорите и с Нидерландия, и с Австрия? В момента, отскоро, правителството в Румъния е водено от социал-демократа Марцел Чолако и вече се наблюдават конфликти с
дясната част на румънската политика с хората и силите, които са в опозиция. И имаше такъв скандал свързан с домовете за стари хора, който силно удари по имиджа на правителството и той беше свързан именно с това разделение в румънската политика, което вероятно го има в много други държави. Но на мен ми направи впечатление, че Дачан Чолуш, един политик, който в момента е в опозиция, но е силно свързан с европейските институции. Той беше еврокомисар и беше председател и на групата Renew Europe в Европейския парламент. Той излезе с едно изказване, че Марчел Чолако, ако има нужда от помощ в тези условия, които са след тази резолюция, трябва да търси и ще я получи. Тоест така, може да предполагам, че това е един жест или една възможност да се търси някакво взаимодействие между различните сектори в румънската политика. Но бих казал още нещо. Важно е, че тази резолюция е подкрепена и петицията, свързана с нея по-рано, бяха подкрепени на европейско ниво, както от всички румънски евродепутати, така и от различни граждани на Европейския съюз. Тоест, в някаква степен процесите не са само свързани чисто с дипломацията и с външно министерство на Румъния или с самата национална държава. Това са вече ни паневропейски процеси, които вървят. И трябва да отчитаме и това. Така е, благодаря. Това беше колегата Владимир Митев от румънската секция на Радио България. Владимир следи много внимателно и от години процесите в политическия живот на Румъния. С него се опитахме да очертаем как политиците в Букурещ реагираха на поредната резолюция. Този разговор чухме заедно и с професор Антоанета Димитрова. И така, професор Димитрова, вие какво мислите, че в Румъния може да се случи по отношение на политическия диалог? Влади вече отбеляза някои неща, че този диалог така или иначе ще върви, но... Да, от една страна диалога продължава да върви и това е чудесно, че на различно ниво различни организации се занимават с, да речем, лобиране или с представяне на причините, поради които България и Румъния трябва най-накрая да се присъединят към Шенген. Но проблемът е друг. Ние не трябва да забравяме, че Европейския парламент не участва в вземането на решения на съвета на министрите. Това не е стандартният начин на вземане на решение, при който парламентът решава заедно с министрите. Така че в крайна сметка ние ще опрем до вътрешно-политическите процеси в Нидерландия и в Австрия. И не трябва да забравяме, че колкото и разговори да има между граждани, между неправителствени организации, колкото и да има риторика от Европейския парламент, която естествено може само да се радваме, че в подкрепа на България, в крайна сметка Нидерландия е в състояние да направи точно това, което България правеше доста години по отношение на започването на преговори от Северна Македония. Тоест да каже, това е нашата позиция и ние стоим на нея. И никой нищо не може да направи по въпроса. Може би и най-интересното, което също спомена вашия колега, е, че динамиката може да се отключи през геополитическите съображения. Тоест, много от страните членки на Европейския съюз разбират, че от геополитическа гледна точка е добре България и Румъния да станат възможно най-скоро членове на Шенгенската зона и може би там се крие разковничество на бързото приемане, да кажем, на временното приемане през декември. Благодаря ви много. Това беше мнението на професор Антоанета Димитрова, политолог, специалист по политики на Европейския съюз и професор по управление на политики в Лайденския университет. С нея коментирахме как би могла по-скоро да повлияе настоящата политическа обстановка в Нидерландия на предстоящото присъединяване на България и Румъния към шенгенското пространство. Чухме и реакциите от Букурещ, обобщени от колегата Владимир Митев.